Хоп, Качебанистан. Няма го. Ставаш сутринта и Станислав го няма. Съвет! Ти направи каквото искаш. Знам, че си натес. Но знам, че си хитрец. И че можеш да измислиш нещо. Да замажеш положението. Дам ти акъл. През това време, когато хората разбраха, че ние вече не сме приятели, не можеш да познаеш, представиш колко хора ми се обариха. За пари давани. За едни имоти, дето си купил, дечне ми. Има снимката там, най-вероятно. Пат Кириле, заповядай, що е твоя снимка, що благодарение на теб си купих тази къща. Помниш ли да Станислав? Но сигурно с това на Симотека и на Любожечев, на Симотека най-вече. Картината там. Да се гледате двамата, защото сте като любени гугутки, работите заедно. За тези неща, дали си взел пари или не си взел, има ли дали, мен не ме интересува. Но ми се обариха и едни момичета, които аз в първия момент, те се бяха обадили на Евелин и се свързахме и говорих с тях. Отваряй си ушите, сега какво ще кажа, аз ще го кажа кодирано. Да се сетиш. Единия го белязах, другия ще го вкарам в затвора. При тебе се чудя дали да направя да те сам да излезеш от къщи. Полковника видя, какво направих с него. Не знаеш, съм способен. Не заплаха. А ти малко да си помислиш. Те момичета казаха едни неща, показаха едни неща, които аз в първия момент, като казаха, не повярвах. Но се сетих. Помниш ли имаше едно, казахте, че има едно момиче, дето тренира. При мен е като мъжка, като ти ги харесваш такива здрави спортистки. И че ти е фенка. И дадох телефона. Ти го дадох. И след 3-4 дена аз викам, какво стана на моето момиче? Обадили са твоя идол. Тя е казва, не му такова занимава с този човек. Викам, що бе, какво става? Ти знаеш какво ме кара да прави? Какво те кара да прави? Няма да кажам какво се е кара да прави. Там интернетно, не. Снимки, мимки, такива неща. Аз като ми казаха тези момичета, съсетих за нея. Викам, чакай, тя може би и права. Да, сега. Ще окаже, че ти, Станиславе, от тези неща, които видя правиш ти, борейки се за доброто, може би, казвам, може би, някои неща може ти харесват и на теб. Например, ти правиш видеа за марихуаната, да се легализира, да не се легализира. За наркотилъри, продават канабиси, марихуани. Не. Бориш се. Уж се бориш, уж не се бориш. Ти си по средата, журналист страшен. Прави се порното. Мисли, какво прикам? Как? Има видеа, ти си го пускал, които казват, че младите хора е много добре да мастурбират. Правя си видеа за садомазно. Станислав. Тия момичета могат да дойдат с лицата си, Станиславе. С лицата си, не с маските. И да знаете ни чатове. Оказа се, после като се сещам сега вече нещата, че Алексей Петров каза, тук имаме едни чатове за едни машини, но и други чатове. Той говорил за тези чатове, дето той момиче иска да ми покаже. Тя ми ги показа, аз ги видях. И за едни снимки. Много са хубави. Дали да ги направя, ги видят всички? Ти какво ще кажеш? Станислав. Господин Цанов. Бореца. Доброто е заразно. Не даряйте повече. Нека дарят повече, къде ги даш? Предлагам ти, помисли си, Станиславе, бащински, приятелски. Направи нещо по въпроса. И си спаси задника. С канала.
видеята. Помисли малко. Съвет ти дам. Полковника ще е като детска играчка при те. Повярвай ми. Голям етап ще пада. Ма голям етап. Бореца за всичко, което се бори така, но се окаже, че на него му харесват те са. И могат да се покажат. И с лицата, не с маски. Няма какво да кажем тогава. И те могат, то ги има. Има и аз ги видях. Значи ако не, това е моят съвет към теб, Станиславе. Съвет казвам. Господин Цанов. Куче, което му е залаял. А особено, чубана какво каза, Веско? Че те не знаят какво значи, ама да сегнат на чест и на семейство. Моята чест и моето семейство не трябваше да ги пипате. Българското, което вие съсипахте, което вие нищо не сте направили. И вие хора вярвате на Симотека, престъпника, на Цанов, ако се наложише по каемкафе, на Любо Жечев, който на полиграфа отидох и му доказах, че аз не лъжа, а той ме обвиняваш поне в 10 видеа, че съм взел пари от герберите. Така правят и с исторически парк. А тия хайдути, които пред вас се карат, крадците истинските, те им плащат на тези стримата. Пеевски, Доган, Боко, Моко, Прокопиев си. Вие гледате цирк и храчите и Велин Михайлов и неговата организация, която на деца, мисля, че на 60 деца, и тя беше помолила Детелинка, ако може Киро Брейка да отиде и да каже няколко думи на децата, ще бъда много щастлива. Намирам аз се боля от тук, тя с дете, развея, моя приятел викна тя там за 3-40 лева вечерта, тя ми извърти по един минет, искаш ли бе, на един мой човек вика, мен ще дам 500 марки или 1000 ремонтова за враг. Ако я убедиш, убеди тя хубава, ама. През това време, моят човек взел квартири. Една за мен, една за него. Тръгвам аз като ги смятам по 1000 лева на ден, викам аз за един месец 30 000 лева.